Super, super, super. No, apsolutno sam udivljena od toga, svički ste tokom novog bude. Čekaj, ena se zašepci, kap nema, nema idem. Neosebno, isključitelno neosebno, защото това е мой първи самостоятелен концерт и вие сте моите първи гости. Така че ако може да ви прегърна и да ви целува, ще да му направя, повярвайте ми, може би след няколко години ще може да си поправим свободно. Бъдете много здрави и се пазете междувременно. И така, Античен театър Пловдив, аплодисменти за целия екип, който е на сцената, музикантите, прекрасните музиканти, които след малко ще ви обявя, танцьорите на Милен Даков, прекрасни момичета. Направо късно. Някакво нещо е сред нещо специално ще ми направите. Вие винаги ми правите на това. Супер кула! Много благодаря! Страхотно е!